Затлъстяването е един от онези проблеми, с които се бори нашето здравеопазване. Научен подход към въпроса за контрол на теглото. Въпрос, който е важен за всички нас. Да се намали нивото на масните натрупвания и да се намали теглото отслабване равно на диета? Не, контролът на теглото не е само за отслабване, той е и за здраве. Научният подход към хранителния режим, съчетан с спорт, е правилният начин на живот. Това е подходът. ФОХЕР. Тройната концепция за поддържане на здравето. Намаляване на теглото без загуба на мускулна маса е ключът към формирането на идеална форма. Комплексният белтъчен протеин ще премахне излишната мазнина и ще запази мускулната маса. В състава на комплексния белтъчен протеин влизат суроватъчен протеин, изолат на соев протеин и прах от растителен протеин. Те са произведени по патентована технология, богати са на хранителни вещества и лесно се усвояват от организма. В същото време този продукт се отнася към категорията на специалното, диетично и спортно хранене, а неговата рецептура е създадена с използване на научен подход. Ще защити червата и ще удължи чувството на ситост. В състава си има 5 източника на хранителни влакна. Инулин, фруктоолигозахариди, има от прах от люспи, семена на живовляк, царевично брашно и овесено брашно. Нормализира чревната микрофлора, ще ви осигури дълготрайно чувство на ситост. Патентован продукт, отговарящ на научния подход. Патент на ФОХЕР. Лидер в научните подходи за управление на теглото. Ползи за вашето здраве.